rocket scientist. That don't impress me much. Приятели, към края на годината е време да се изпитаме малко по шоу-бизнес знание. Добре ли е така? Добре. Какво знаете вие за Ариана Гранде? Всичко. За Ариана Гранде, че има нова песен с Мария Мараа Кери и Дженифър Хъдсън. Аз знам, че е солидно. Добре, това е добре. Ти какво знаеш за... Аз предпочитам Ариана Светло. Така. Аз знам, че е ниска. Ти знаеш, че е ниска. Знам, че имаше атентат на концерта й. Имаше, да. Имаше атентат. Ти знам, че много красиво си размята опашката в една от песните и докато тренирам. Искам да го направя, но не мога. Си размяташ опашката, не е много така добре. Хубаво и се получава. Една, която си размята опашката, където намери. Приятели, има нов пръстен. Това знаете ли го? Нов пръстен? Да, нов пръстен. Колеги, покажете този пръстен горе от апаратната. Това не е пръстен. Сега ще го видите и пръстен. Това е прелюдия към нещо друго. Да, вчера обяви... Че е сгодена, да, пръстеноносителят виждаме. Приятели, просто е сгодило се момичето. Браво. Гледайте какви хубави неща се случват. Ето, тъй има си едно гадже милиардер от началото на милионер. Пардон, не е милиардер, милионер. Бил е милиардер, като се е събрал с нея, е станал милионер. Да, Далтън Гомес, който се занимава с недвижими имоти, луксозни недвижими имоти. Двамата се станаха гаджета през януари месец. Обаче, понеже ако си спомняте, тя преди това беше сгодена за един комедиант, на който аз страшно много се е кефя. Има страхотни скетчове в Saturday Night Live, обаче там нещата много рязко, много драматично се, как да кажа, разрушиха. Защо, бе? Пък, ами, шоу-бизнес, но Ариана Гранде тръгва също от детски канал и от сериал заедно. Мисля, дали си партнираха с Майли Сайрас или нещо такова, но такъв тип звезда. Иначе, наистина много сладка и симпатична. Гледайте какво хубаво нещо на края на годината. Всички звезди се изреждат да честитят, родителите са в екстаз и майка и Гранде също пуска твитове. Така че, Ариана, ако гледаш, от цялото сърце на целият ни екип, ти желаем всичко да... На края на годината всички звезди получават пръстени. Да. Анди. Еми аз явно не съм звезда. Това подсказва, че ние не сме звезди. Така. Аз получих няколко. Значи има и звезди. Голяма звезда. Добре, няма да лъжа, аз получих пръстен, но не такъв. Но вижте сега, в началото на предаването стана дума за Ана Корникова. Темата беше повдигната от самият Георги Блажев. Реших аз да вляза в профила, в инстаграм профила на Ана Корникова, защото по този начин разбираш какво се случва с някого в днешно време. Не е да му се обадиш и така, аз не мога и да й се обадя дори и да искам. Но влязох в този въпросен инстаграм профил да видя какво се случва. Георги изрази неговите симпатии. Там има няколко много малки, сладки, симпатични дъчица, на които те се радват. Те му са станали на 3 годинки близнаците. А това е Мери. Мери се появи преди няколко месеца, очевидно. Нали можем да го преценим това нещо. Така че, Георги, това е положението. Техните бебета изведнъж се появяваха, нали? Мълчат и накрая се оказва, че вече 9 месеца ражда всеки момент. Да, тук вече на баща си прилича, да? Да, това са малките близнаци. Николас и, извинявайте, забравих просто как се казваше момиченцето, но... Той Жоро си провери. Той Георги... Ама те едното прилича на мен, между другото. Сега се замислям, че... Да, има нещо между другото. Жоро, моля те да имаш преди при прегръдката с Ана Корникова и дечица, за да ги вземеш. Разбира се. Е, на това приличаш, нали, Жоро? Същия. Не знам, Георги, те са Енрике Иглесиас и Ана Корникова са заедно от 2002 година. Не знам, там... Това е доста инертен брак. 18 години, не знам. Аз си следя кариерата още от малка, когато спореше с Мартина Хингис. Вие знаете ли защо коя е Мартина Хингис? Естествено, знам. Аз съм Мартина Хингис. Родена на тенис спорта. Следиш, но е... Не, наистина, защо се смееш? Аз дори знам Габриела Сабатини, а ти не я знаеш. Аржентинката? Сабатини, да. Е, как ще не знам Сабатини? Тя беше много добра тенисистка. Сега, Ана Корникова не беше лоша в няколко различни отношения. Как бе? Последно имаше една снимка... През лятото се снима за Космополитън Русия и изглежда наистина си във форма. Три деца, но много... И не пищеше като Шарапова. На корта имам предвид. Шарапова не крещи. Вижте, дай нещо добави. Очевидно няма да стане тази история с Жоро. Дай да продължим. Да продължим нататък. Добре, Гала. Каквото ти кажеш, Гала. А, така е. Мария Шарапова има годежен пръстен. Това го съобщих в петък, Гери. Значи, не си внимавала. Най-важната част от предаването. Чакай да ти върна топката.
Моника Сивич най-много пищеше. Чакай да се кажа. Давай. Добре, така с този бекхенд. Форхенд, пардон. Ами аз съм под напрежение. Много си добре с тениса, много добре. Така, концентрирайте се всички, моля ви. Дайте да видим снимката на Бекамови. Още едно голямо и страхотно семейство, което мразва социалните мрежи с опитът им да си направят, както е било модерно някога, да се изпращат картички и снимки. То в Америка, то е много американско нещо. Това да се снима цялата фамилия и да си изпратят снимката вместо картичка. Тези обаче правят видео и се опитват да съберат. Те са доста, както много добре знаем, имат и три кучета, трите им кучета си имат и лични треньори. Това всеки път го подчертавам, защото аз и нямам личен треньор. Добре, както де. Зад кадър може да се чуе Виктория Бекъм, която отчаяно се опитва да въведе някакъв ред с четири деца и три кучета. Включително най-големият син, 21-годишният Бруклин Бекъм, за който наскоро разказахме, че е сгоден. Браво, браво. Това Бруклин прилича повече на покана за сватба. Той по някакви шорти се е появил, вижте го такова супер набрежно. Кой ходи така изкъщи? Аз лично не, ние вкъщи си ходим смокинги, такива някакви неща. И той се появява така като някакъв английски чав, като там се нарича чаво, абсолютен чав. И тя го пита, искаш ли да се проблечеш? Не, така. Добре, така че изобщо едно не винаги са супер стилни, очевидно. Така че получават се нещата, абсолютен хаос. Няма друго какво да се обсъди, смятам, тук на тази тема. Готови ли сте да продължим нататък? Да. Сега. Дами и господа, за 2020 година стана ясно през уикенда кой е най-добре печелищият ютубър на дълбокият интернет. И това не съм аз, Райан Каджи, който е на 9 годинки. Сега ще го видите. И аз не съм го чувала, Дарко. Покажа, да. На 9 годинки? На 9 годинки. Сега ще ви кажа 29 милиона и половина долара за 2020 година. Има над 27 милиона последователи. Моите сабскрайбери, така да се нарече, абонати в YouTube. Какво прави, да? Едва 13 години. Прилича на възрастно дете. Да, ами той разопакова играчки. Това обяснява всичко. Да. Разбрах. Многомилионна индустрия. Изпращат му различни марки играчки. Той ги разопакова, говори за тях, играе се. Сега, имаше много кофти коментари под статията, която открих с тази новина, но някои от тях имат право и казват дано да си ги спести за когато порасне и трябва да се среща с психоаналитик, защото наистина това на тази възраст работата ти и живота добре, ти бе, да Анди. Аз не разбирам много от тия работи, ама сега според те това талант ли е или е късмет неговото? Талант. Значи то детето сигурно има някаква харизма. Със сигурност аз трябва да ти кажа, че не съм му гледала. Това е въпрос на вкус. Да, ами това е интернет. Това е дете, което дава джобни на техните, а не те на него. Да, ако случайно нямате коледна звезда за елхата, Криси е свободна. Дарко! Гадже! Хайде утре отново с нас на кафе, точно в 9:30. А с мен лежеше на лъжичка.